Freddy Fazbear's Pizza. Добър избор. Здравейте. Какво ще искате? Ами, аз искам да работя тук, в Freddy Fazbear's Pizza. Какво става? Добре, става да работите. Само не пишете договор. Какъв договор? Не, секунда се. Аде. Пускате от тук. Добре. Къде да отивам? Направо и после завийте на дясно и после наляво. Добре. Благодаря ви. Няма защо. Хой на Фокси. Добре. Колко е сладък. Не се доближавай до мен! Бах ти бе изкара ми акъла. Как се скъпи, нали са по 7 лева? 7 лева са при него и не са много скъпи без жена. Знаеш ли, не в Калфанд, като си купуват за 10 лева и то на една фирма, където аз съм ги пробвала и не ми харесва. Той е най-ефтиният ядец. А този какъв е? Значи това се върти. Добре. Това. Свет. Метаболизма на кожата. Пишеше цяла статия, огромна статия. Добре. А това? Но ако искаш да поръчаме, или поне това да поръчаме. Доставката колко? Не знам колко ще бъде. Най-малко 4 лева. Хубаво, 4. То ще ти излезе 9 лева. Няма значение, това е Сохлов. Ставайте към Freddy Fazbear's Pizza. Извън София ли е? Какво ще искате? Сегувам се. Ставайте към Freddy Fazbear's Pizza. Ти ли си Фреди? Добре, намери това и ми го изпрати, кога ще прецена. Ти ли си Бъни? Да. Как мислиш ли? Много съм готин, нали? Я си помисляй. Чакай, аз ще напиша крема тохто в 7 лева. Аз съм чика. Пича. Я мокни, бе. Аз наистина не знам къде Мокни. отиде това. Но 7 лева са ефтини, защото ние ще ги има по 20-25, изкарите са по 25. Казвам ти, дай да си поръчаме две и да си се мажем. Ау. Века, чак аз му казах и това. Казвам ти, че крема уникален. Хубавица. Ами не знам. Много ме страх. Не знам, бе, жена. Трябва да идвам тук към Freddy Fazbear's Pizza. Не може да бъде. Най-обикновен български крем. Даже тук има промоция с крем. С крем за... Не! Има го и в комбинация с роза. Чакай, те са 3 модела са кремовите. 3 вида са. Тихо, Петрине. Има с зелена капачка, с розова капачка и с синя капачка. 3 вида кремове. О, не. Същия. Предполагам, че е същия. Денонощ. Аде! Махайте се! Не! Махайте се! Махайте се от тук, бе! Не!
Не бързай толкова де. Оле-ле. Не. Оле-ле. Какъв съм тъпак. Оле, майко, какъв съм тъпак. Добре. Не. Какъв е той? Бягайте от светлина. Защо не бягат от светлина? Трябва да избягам. Но не знам как. Какво представлява? Трябва да избягам. Трябва да избягам. Но тогава ще трябва да отворя ето тази врата. И да си обирам Добре. кусите. Сега идва тука, а не идва тук. Оле, майко. По-добре. Оле, майко. О, не, какъв кошмар. Потихо, не слизи долу. Ното ми главата. Какъв си кошмар. Какъв кошмар е това? О, не. Трябва да бягам. Но не знам как. Но как? Но как да бягам? Как да бягам от тука? Как? Как да е? Да! Оле, майко, трябва да бягам от тука, бе. Трябва да бягам. Ей, вие. Оле, майко, о, малико, о, малико. Леле, майко, вече ми идва да чупа всичко. Ей! Но човекът не ми каза нищо за маската. Заето тази маска, човекът не ми каза нищо. Я? О! Леле, майче. Бягайте, бе! Бягайте! Байте! Байте, бе, байте. Байте от тука. О, не. Ще остана тук за винаги. До края на животът ми ще си остана тук за винаги. Освен... Чакай. Ама, тук... Я почакайте, колко е часа? Леле, не знам какво да правя. Освен... Какво е това? Запалка за паника. Точно това ми трябва. Да, това ми трябва. Паста листа, бейби! Добре, трябва да бягам. 1, 2, 3! Бягайте, бе! Бягайте! Да! Оставя го! Да бягаме от тука! Да пътафляли фас бел спича! Yeah, baby!